За да на всички хора, сега играя на една игра. Гледайте ме, аха. Ще стопирам клипа докато зареди, аха. И така, вече играта зареди. Тя е много интересна тази игра. Играе се лесна не е трудна. Тази игра е лесна. Така. Да покажа. Ето. Това ли поле? Добре. Звезда. Трябва да си купа нещо отново. Ама нямам друго. Добре, next. Чакайте сега. Купи. И може да си купа снежен човек. Снежния човек си го купувам. Купувам си и още какво за 50 кинта. Аз си изхарча парите, но айде се пак ще пробвам. Старт. Сега това бавно зарежда, затова ще стопирам клипа докато се зареди. И ето хора, вече играта се зареди. Тук тази игра е много занимателна. Ето, идват вече и тук. Ако видите с тази стрелка и тук идват няколко хора, аз трябва да слагам такива да ги убиват, които сега ги слагам в момента. Даже ще сложа и ракети. А така, няма с да убиете тук, няма с да убиете тук. И тук за всеки случай ще сложам. Сега да видим машинките ми какво ще направя, че забързам. О, супер! Хо-хо-хо! Това беше супер! Супер! О, това ниво беше доста лесно, ама че стопна клипа докато зареди. И ето зареди, но защо ме пусна чия тук? 3. Ху-ху-ху-ху-ху, О, да, вярно, нямам койните. Старт. Пак ще изчакам. И така хора, пак заради допред малко не знам какво стана, но пак ни пусна на същия терен. Курсора на мишката ни е такъв, не знам точно как се казва, ето. 1000 човека трябва да минат, аз трябва да ги застрелям, защото са да не казвам какво. Защото са ей такова. Това е общо взето играта, доста може да се каже, че е трудничка. Може да се каже, че е малко трудна, но все пак игра с какво да кажем. Какво да кажа за играта, тя е доста занимателна, интересна, играйте я, може да се изтеглите от замундата, теглете я, играйте и се селете в тази игра. Аз бях EM Productions и ще имам още клипове, довиждане.